Мой гост е IT-експертът Спас Иванов. Този разговор го обещахме на зрителите поне последните два пъти, когато гостувахте в това студио, за да говорим за изкуствения интелект отвъд страховете за положителната роля, но междувременно само да коментирате последните хакерски атаки. Нали видяхте Русия удари? Български институции имам. Да, да, да. Имаше такива съмнения, че всъщност оттам идват последните атаки спрямо сайтовете на Народното събрание и Държавен вестник, който в крайна сметка не е очудващо след взетата от страната ни позиция сегашното правителство. Аз очаквам такива неща да се получават и за в бъдеще. Това е просто нещо нормално. Какъв е положителният прочит на изкуствения интелект? Защото аз казах на зрителите, сега започва изведнъж тази надпревара между IT-гигантите. Google обяви, че пуска своя изкуствен интелект. Прата на български вече. BART, така наречения. Дигитален езиков модел, който вече работи с българска реч. Той работи вече с българска реч, освен всички останали големи езици по света. Къде е достъпен? Достъпен е включително страната, заедно с ChatGPT, както и някои други големи модели, които всъщност са свободни, все още са отворени за публиката и могат да им се насладят абсолютно безплатно, макар и за ограничено време. Все пак имате ограничения от гледна точка на това колко пъти може да го питате нещо, тъй като изкуственият интелект е изключително голям консуматор на ресурси, най-вече на електричество, и има голяма заплаха, ако бъде оставен безконтролно да бъде потребяван, всъщност да доведе до изключително така завишаване на въглеродните емисии, не обратното. Но това е в отрицателна страна. Нека да говорим за положителната, защото пак... Въпросът е BART. Е достъпен и чрез смартфоните, мобилните, да, може. На таблетите. И през всичко, което е Android. Така. И през включително браузър. Така, някои от нещата, които обещахме да говорим миналия път за зрителите, т.е. къде е най... до голямо влияние ще окаже изкуственият интелект пред това положително. Искам най-напред да спомена медицината, тъй като това наистина е едно от нещата, където една от областите, всъщност, където изкуственият интелект се развива най-бързо и най... ще видим резултатите в скоро време, а не след някакво необозримо бъдеще като зрелия социализъм. Като цяло в медицината, проучванията на Станфорд, например, който университет не говорим нали за някой университет, как беше Магадан, имаше по-навреме такъв университет, често споменаваше. Станфорд показват, например, че само с снимка от вашия смартфон и с подходящата тренировка, която те вече са направили на техния модел, всъщност 99,9, много девятки назад, вече не мога да ги пребера колкото, разпознава рак на кожата, без да ходите въобще на лекар. И ви изпраща незабавно на преглед. Ето ви положи. Независимо каква част от кожата. Ако може да я снимате, това все още експериментална функция, до сега практически почти е безотказан. Друга положителна... Това, което е статистика отново на Станфорд, е, че средният недостиг на квалифициран медицински персонал в западния свят е около 40% от местата остават незаети. С телемедицината, която навлезе по време на COVID, хората вече пречупиха тази странна ситуация, в която докторът също тях стои на компютър. Ако отсреща стои изкуствено генериран образ, който всъщност зад него стои изкуствен интелект, на практика може да решим голяма част от проблемите с това, че хора чакат месеци да се яват на преглед. И не само в България. Не само в България. Във Франция има така наречените медицински пустини, което означава, че това са цели райони на Франция, на толкова развита във всяко отношение страна, където нямат хората достъп до първична медицинска помощ. Нещо друго, което много интересно споменаха в тези проучвания, както и на проучвания други компании, например, че повечето от софтуера, който работи в медицината, е статичен. Той се инсталира веднъж заедно с имплементирането на техниката и в общи линии чака веднъж годината или веднъж на няколко години някакво обновяване. Когато включим изкуствен интелект към апаратите за изследване на кръвта, към апаратите за ядромагнитен резонанс или пък скенерите, които откриват ранно рак, включим в тези данни резултатите от други изследвания на пациента, в състоянието, което изкуственият интелект всъщност ще може да определя точно състоянието на пациента, да прави правилни диагнози в порядъка на степени, т.е. на 30-40 степен на число си, представете по-бързо, отколкото какъвто е човешки персонал. Което означава, че при нас проблема не е в опашките да чакаш за такова изследване, като ЯМР, за това, че машината не може да смогне. За да могат да смогнат лекарите, които прочитат резултатите. Това е проблема. Не само при нас, не всякъде по света. Но ако ние съчетаем тези машини заедно с възможността изкуственият интелект да чете резултатите, да изкарва диагнозите на време, това смятат, че ще спаси милиони животи на година. Да, и конкретен пример. Друго изключително, не само в медицината, разбира се, изключително положително развитие
ще има грижа за възрастните хора. На практика в момента западния свят застарява, това го знаят всички. За грижата за възрастните хора се разчита предимно на емигранти. Да го кажем така, които пак имат езикова бариера. Много често заедно с съответните хора, на които полагат грижи. Знаем, българите, които ходят да гледат стари хора в Германия, в Испания, в Италия, Гърция в... и така нататък. Изкуственият интелект тук може да даде изключително предимство, като позволи на хората да общуват от една страна, много бързо и на практика веднага, в момента да превежда това, което един е желая, другия трябва да му отговори. А има и вариант, в който на практика роботи могат да заменят изцяло човешката грижа. Нещо не ми е ясно. Как грижата за един възрастен човек, който е трудно подвижен или може да бъде заменена от изкуствен интелект? Говорихме в контекста на общуването. На общуването. Тази функция, когато роботи ще, нали, сменят памперс, извинение, още много далече, тъй като изисква... Да, защото с такова впечатление го става. Общуването, тъй като наистина много често има езикова бариера. Особено, например, в САЩ, където на практика 9 от 10 от тези хора, които обслужват възрастни хора, идват от чужди държави, не говорейки английски, има голям проблем с това. Изкуствен интелект пада и тази бариера с него. Още една опция имаше в интерес на истината, която даже мога да се разгледа. В интернет има достатъчно информация. Една компания, която се нарича Storyfile, която позволява всъщност да създадете дигитален образ приживе на себе си, да тренирате модел, собствен модел за изкуствен интелект с вашите преживявания, с вашите размисли и страсти, с вашата история, с вашия начин на мислене. Да ви направи достатъчно реалистични снимки, така че да може да генерира вече изкуствен образ, напълно реалистичен, и вие да запазите една дигитална баба, един дигитален дядо, майка и баща за винаги. Да, това е вече разпространено в Южна Корея. Да. Аз слушах един репортаж и изключително проблемно от етична гледна точка. Така е. Репортажа беше една жена, която разговаря всъщност с виртуалния образ на своя починал. Точно така, на своя починал съпруг. Сега... Особено болезнено е това при деца, при родители, които... Тоест, така, тук не е много ясно дали е положителна страна. В крайна сметка това е нещо, което, да кажем, хората имат избор дали да направят или не. Да. Но за такива, които не могат да преживеят дадена загуба по никакъв начин, това може пък да е спасителен пояс. Да. Затова винаги, всеки един инструмент, нов измислен от човека, в крайна сметка има и тъмна страна. Изключително добър подход може да се окаже изкуствен интелект в интерес на истината, вече се прилага в някои градове по света, в управление на градската мобилност. Нещо, което хората, нали, знаете, че не се справя много добре. А да не би да е зелената вълна. Зелената вълна, между другото, е изключително. Да. Идеята е, че там, където са правени такива експерименти с тренирани модели, също се оказва, че наистина се намаляват емисиите на въглероден двуокис, има значително ускорение на движението по пътищата и в крайна сметка по-малко инциденти, по-малко катастрофи. Това не е ли най-важното в крайна сметка? Така че на практика приложение може да има и там. Сега основният проблем етичен, който поражда поне или дискусия, която чувам аз напоследък, е как изкуствен интелект се прилага в военното дело. Ами истината, че се прилага, той в момента се прилага, с или без нашето одобрение. А ако хората обаче си мислят, че не ще бъде оставен да взима решение, кога да изстреля дадена система, да речем ракетна, или пък да атакува друга държава, много далеч от истината. Даже Сената, между другото, скоро прекара такъв факт. Сенат на Съединените щати, който всъщност забрани на изкуствения интелект да взима каквото и да е било решение, говорим крайно решение, което, да речем, води до конкретно действие, нали, отбранително или нападателно, няма значение, преди това да бъде супервизирано, т.е. наблюдавано от човек. Но, за съжаление, държави като Китай и Русия, например, отново, и Индия до някъде, не се съобразяват с такива препоръки и в общи линии тренират... Изкуственият интелект сякаш най-вече е напреднал в Китай. Нали? Там покрай цялата история... С масовото наблюдение. С масовото наблюдение, COVID, ограниченията и така нататък, с този рейтинг, който се дава на всеки един китаец, това минава през изкуствения интелект. Да, в интерес на истината има още една положителна страна. Наскоро няколко големи компании, някои от най-големите, всъщност Microsoft, Adobe, Sony, Амазон и така нататък, обединиха силици в един алайанс, който всъщност има за цел да направи методология за това как да се различава фалшивата от истинската информация. Фалшивата от истинската информация, като се използва нещо, което се нарича NFT, блокчейн, да не ги обясняваме накратко, но в общи линии това е уникален отпечатък, която всяка информация създадена веднъж,
носи със себе си и всяка модификация на тази информация може да се проследи до нейния издател. Иначе казано, ако някой вземе ваше видео, сложи други думи в устата ви и го излъчи по интернет, това, говори, което вече е възможно, това, което вече е възможно, ако се, нали, препоръките и ръководствата на този алианс се спазват от тук нататък, те ще се спазват, защото тези компании просто ще го наложат, нямаме избор. Това означава, че вие ще можете с един клик в самото видео да видите цялата история на всички модификации, които са правени по него. Да видите от оригинала, от момента, който е заснет с видеокамерата, до момента, в който е качен, да речем, във Facebook, и някой образ, да речем, моя или вашия, говорят безмислици. Защото, както казахте миналия път, целият този наш разговор, 10 минути, може да бъде направен с нашите гласове, с реплики и мисли, да, които не сме изказвали. Не беше за Барак Обама. Алгоритмите на Facebook им трябва по-малко 20 секунди, за да имат да изградат перфектен модел на вашата реч в момента. Защото изкуственият интелект, интерес, истината е много на мода и във Facebook. И те са едни от най-напредналите, въпреки че рядко чуваме за това. И да създадете каквато искате реч. С вашата интонация, с начина, по който говорите, без въобще някой да е в състояние да различи, освен ако не се въведе този... Какво? Това ще има, ще има един червен бутон, червен знак, буквално, че не е нещо наред. Буквално, в смисъл, да, видео. Всеки един браузър или съответно видео... Извинявайте, само да? За видео ли става въпрос? За всичко. Снимки, текст, каквото и да било, което искате да проследите, дали това... Оригиналният издател наистина е казал такова нещо или наистина е написал такова нещо. Може защото, да е например... Washington Post, например. Да. Може да е цитат от, да речем, някоя друга медия. Нали, не говорим за пик и така нататък, но говорим за големите световните медии. Ще може да проследите всяка една модификация, направена по нея, и всъщност това ще... Колко далеч е това? Много близо. Всъщност в момента ръководствата са издадени и в първите експерименти вече се правят. Това означава, че на практика има две обаче страни, отново да подчертая. От една страна това ще е смъртна присъда за фалшивите новини. Буквално е смисъл на думата. От друга страна обаче хората изразяват, анализаторите изразяват малко по-скептично за това, че ако тези компании решат да съдействат на дадено правителство, да речем, тагвайки определена информация по определен начин, т.е. означавайки, те могат да създадат наистина на масова манипулация, която на практика вече не може да бъде контролирана. Как, няма да има. Ами, просто маркират информация, която харесва на правителството като достоверна. Нали, това казвам, те казват като хипотеза, че е възможно да се случи. Това малко като 1984 на Орел, но да речем, че забравяйте едни думи на директора на ЦРУ от през 81-а година. Забравих точното името, но зрителите могат да го намерят, който казваше, нашата програма за заблуждаваща информация е завършена тогава, когато американците вярват 100% на лъжите. Така че това са истински думи, между другото. През далечната 81-а пророчески виждате в момента, че на практика в социалните мрежи, почти половината от трафика е невярна информация. Тъй като той предизвика кликове, вълна от споделяния и всичко останало, което следва от там нататък. Защото вие сте изкушен и да правите и леко психологически анализ, защото болните мозъци имат нужда от това. Това е техния наркотик. Точно така. Когато някога хората, които имах, наричаме болни мозъци, живеейки в отделна част на обществото, бяха изолирани, сега социалните мрежи позволяват те да се събират. А и не само това. Не се виждаха. Не се виждаха, да. Защото сега тази анонимност всъщност отвори душите, мозъците, емоциите. Най-тъмните кътчета в интерес, нали, на истината. И много се надявам технологията и тук изкуственият интелект, защото той пък, за съжаление, може да се ползва и за... Нали, както се разбра, вече се ползва включително от някои, нали, не много добронамерени сили, за да пише негативни текстове, за да пише фалшиви новини, за да пише ревюта, които не са верни. Но най-важното, което казахте, е изкуственият интелект и медицината. Изкуственият интелект и медицината ще бъдат наистина революция, тъй като, отново казвам, това ще позволи да бъдете третирани по начин безпрецедентна скорост, безпрецедентна акуратност и да се спре чакането с месеци до години понякога на опашка за лекар.